Е, го сърцето. То го ковнах. Ай, па как не се хапа. Тайната съставка сърца. Тайната стръв са... Сърца от Лидъл. Сърца от Лидъл. Некви да е. Сега ще практикуваме риболов на попчета на сърца и на силикони, да видим кое е по-резултат. Тук няма база за сравнение. Тук мисля, че победата е... Е, ясна. Викам, матч е игран. Сложим индианско име, тъжния поглед. Ти остави ми, аз с този силикон не мога пропадна на 20 метра до утре. Така, тук съм с 50 грама, като съм на силикон. Да, с 50 грама? Да. Ще дам, тази е точно силиконска пръчка. Коя? Тази. Ага. 50 грама, служи един силикон и пари. Той е така направен на тази. Ако искаш, трябва обаче рибка силикон. По първото попче. Сега ще го видим, но мисля, че е хубав, натиска. Натиска ли яко? Ох, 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 коти е. Добър попак. Не е ликус. Бива, бива. Ей, драке. И ти нямаш сърце. Вярваш, не сърпа, човек. И не знаеш. Бягай. Къде? Какво искаш? Тига. Та кърпа е била петено съм тя цялата мукра. Викаш системата, е ясна. Нощче, дъска, всичко. Как бе, ние сме модерни, хладилник, всичко. Да си цъкаме попчета. И едно хванахме, за сега втори удар няма, сега ще ги пробваме пак. Айде тук. Твоите ръце ли? Айде сега ще видим. Его сърцето. Нарочно го правя високо, за да не късам майки. Ще ми е писнал. Добро, от което знаеш това ми... Значи долната пука, това е класката. Да, да, е съвсем на дъното. Да. Ама много са къса, аз заради... Да, няма фаща повече. Това си е здорово. Викаш риск. Това е камък само. Трябва да е камък. А, ето. Тука ли е? Пак йо... Ма не е да. Ма е тук. Оха, екстра. Тук малките ли са такива? Още един ли? Ще я фана на въжето на котката с чипарет. Не е поеда. Е хубав, бе. Сега малко е хубаво, бе. Айде, добре, айде сега ще фани големи. Ти говоря за попчета, като не бръкам. Къде? Е, тия от брега са добрите. Не, знам, това е гадо. Виждам, за от брега тук си мастър, ако фащаш такива. Това е трябва. Ще фани. Я дай го ви. Ще има и трябци. В
Верно са луди по лидълското сърце. Няма празно просто. Един след друг, един след друг. А какво? На скари да не, на ми да не, на са... А сърцето го обожава и не пада. Взимаш 10-20. А как 10? Аз съм просто 3 кила литър с едно зареждане. Никой не ми вярва. Ти иде, само като сблъскаш 20 литър. Охохохохо! Батко от този тупан! Я дай сам да го видим. Не. Ама, оплет. Дръпни това. Еба. Къде са фана? То няма окритане, няма окритане. Да? Леле! Чакай. То ловото му е влязло някъде. Не мога да разбера какво сте. Само се опря, човеки. Да? Ай, това как ме захапа! Яко човек, ама яко! Гледай, не пуска! Да. Чакай да бъда, дай аз ще гледам. Върни в хрилете, човеки. Ще пусне изора. Ау, то е такива ли са едряците? Не, то са нормален лихнус. Нормален? Да. Това ли е лихнус? Това е нормално. Това е нормален лихнус. Ле. Ето е, виж къде са. Ето какви огромни попчета се ловят на пилешките сърца, които са взети от Лидъл. Най-добрата стръв за едри попаци. Ако това видео ви харесва... Ма само от Лидъл! Неква скрита реклама на Нескафе. Бива не са ни спонсорирали и затова само от Лидъл. Само Лидъл. Ако видеото ви харесва, не забравяйте да се абонирате долу от червения бутон в дясно. Сега продължаваме да видим дали ще фанем някое още по-грамадно от тези. Ти гледай главата му, като си я сложа в ръката, то е огромен, бе. Бати тиквата. Лучно като змия глав. Обаче каква захапка имат тия гадове. Захапка. Сега дойдохме на тука на по-голямо място, което трябва да има много лихност и дед моти откъснат пръста. Ама за момента още нямаме удар, само едно почукване силно на по-дребни. И сега отиваме да търсим някаква градинка с попчета, както казват местните на мястото, където има много риби, където се струпват. Абе да не нацелиме некоя лаврашка градинка, че тогава ще стане интересно. Те да имаш такива. Да, харпунджиите нали ги ловат, бе? Само че не трябва. Много са броите да ги търсим. Много врат, как да не. Мото май се, аз не съм го закачил. Ти фана ли го? Моето го няма, ти пак. Хубав ли е? Да. Аз моето не можа да го засека. И то хап. Тука ма явно и на мене ми удрят тия стрингили. Защото не мога да го налапа хубаво. И да ти, виж, все едно са с силикон, почукваш с подълното. Mm-hmm. Пак ли е? Да. Много ги усещаш. Оп, май на мене ми удар. О, да. Постоянно напрежение на пръстите. Аз те... Май е тука, ама не съм сигурен, не мога да определя. И ти не познаваш пръстите, не мога. А, тука е, бе. Най-дребния. Той е добре, че се захапа. Той даже не се беше фанал и за куката, той е мой. Те ако са такива, затова ни базикат. Аз на такова съм го слагал през гърба. Питанял. Съм фащал лихмуса. Верно ли? Да, лихмуса. Това се... На такова по-. Такова го ползвате за стръв ли? Не. Като хванеш лихмуса, той... Поли такива попчета, да. Верно. Еба ти изрода е тоя лихнус. Ама нещо ги не има. Толго ковнах, ме пак не е. Детска града. Да. Пак не е, не е по-живичък и от предишния, ама шоу не се беше фанал за сърцето, не за куката. Да, то е една идея, по-живичък, ама пак... Става. Обаче каква здрава челюст имат тия изроди.
знаеш какво му викат попче. Що? Не спържеш, като му отвориш главата, тук има... А, има кръст! Има един кръст. Кръст е кръст. Да. Той го изял страх. Сетих се, що? Какво треска така, бе, нещо капак. Или да вземете едно биволско сърце и да го качнете на котвата. Да, биволско сърце го правя по друг начин. Къде ангел знай. Биволско сърце го правя на пастарма. Да, в дошлата. Ох, кучето е тука, бе. Починаха, починаха. Същия. Мале, не, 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 кара въдицата да пие вода. Мале, една идея, по-живичик. Е, това са такива черноморски групери. Е, за бари. Ох, ох, котьо, той е добър. Не, същия. Не, да, добре, по-добър. То се може би като това дето го изкараш. Ликнус ли е? Да, мисля, че не съм сигурен, ама по-едаре. Охо-хо, това ще е добро. Айдано. Оха, котьо. Пак, ама пак ликнус. Мале, знаеш, че имаш. Голяма глава, тънко тяло. За снимка. Къв е грозник? Няма да го снимам, че чакам да хванете някой килограмов и тогава. Аз от пазара един слънцет съм купувал попчета, две попчета, кило и 200 и 300. Стига, бе. Ние нямаме един лихмус. Тиро, рели си, бе. Това е лати. Я дай го ми. Леле, това изфърли нещо. Абе, това е яло медуза, бе, човек. Квото е яло, дяко? Това е Рафаел медуза, това. Ева ти гада. Но е това вече е the shit. Обаче главата му е просто... Малък е, бе. М? Добре, ма, значи двойно по-голям е. Двойно по-голямо това. Айде, но да фанем и такъв. Какво стана, бе? Съедно не имам улов, бе. Ти ме дотеглиш мене, да знаеш. Да. Да. На попча се върши трудно. На попча? Да, на попча се върши много трудно, аз ще кажа защо. Това улов, дето го видях едно такова, като котваре, това за река. То... Лихнус? Със сигурност, по взимането беше, но такова го направих. Това дома нямаше калавани, просто натежах. А той направо го взима ли? Да. Е, позна го, бе. Натежава, бе, това е. Кота? Ой, вътре, вътре. Аз ли, бе? Да. Да, бе, при мен е тука. Тука. Даже май най-големото къде съм фащал до сега. Ох, първото лихнущ. Да, най-малкото лихнущ. Ама лихнущ. Кефа като го веш, тото отваря устата. Да, бе, дава много. Ама виж какво, ама той знае как да ги реже за лихнус. Нана. Неговите филета от сърцето знае как така по-тънки. И го навиваш като червей. То се като твое. Оу, черен. Да не бъдем расисти. Да. Ако ти кажа, че от Дунава има повече попчета, отколко на морето. Не знам, да. Той е на Ропотана, но попче. Човек на Дунава е фу. На Стереопор Удря, на Царевица. На всичко. Минем часа. Да. В 8, да коцам са в 8. В 9 примерно и 15 вече имам 3-4 кила. Ужас. И ядряци. И ядри, да. Това е клиента. Ело, чичето е бил тук. Добре, не си го разбрах. Усетих, че драна, ама те изслушах. Както гледам как гъне. А, его бе! Его нашия! Мидичка! То е като на това на Поро и Инджов ги лови шишетата. Вика големо, дърпа се като за 3-4 кила бела момче. От тук, от там върти, случи. Накрая едно аванси и едно 2-литрово шише пълно с вода. А преди това извади още едно. Ама на това вече беше сигурен и бая така. Аз поснал камери, дронове, под вода, над вода. Бая с рапан фарах на силикон, бе. На черно, ама вътре. Дай, дай. Абе, вътре ми да те е хваната, фанал е.
бърля? Да, от уния в други. Ма лихнус? Калването беше такова, само стана тежки един път и това най-добре. Почваме да чуря дали. Ооо, добър е, добър е. Дълга Вангия. Кандидат Бътка. Сериозна глава. Дабъл, дабъл. Лъв попък. Вие можеш е същи. От едно... Ей, откачи се. Е, тука при груса точно преди да извадя. Его, царя. Това на черния. И тука са другите. Това е сам. Риболова на попчета лично за мен беше успешен, за колегите това е мега слаб риболов, но успяхме да хванеме доста хубави едри попаци, според моите разбирания, както и едри лихноси. Пак според моите разбирания, според тях ловихме само малки. И средни, да. Другия път ще ловим големите, така че не забравяйте да натиснете subscribe бутона, да видите големите лихноси. Там вече ще, едва ли ще си завирам пръста толкова смело. Ай! Чао от нас!